Здравейте, аз съм Лорина Камбурова, а вие сте с предаването, в което 7 минути са достатъчни, за да ви срещна с единственият български спортист, който е участвал в 6 олимпиади. Представям ви Йордан Йовчев. Добре дошъл. Много се радвам, че си наш гост в 7 минути. Ти имаш официално клуб Street Fitness, където помагаш на деца с диагноза, разбрах. Сердика център е домакин. Разкажи за проектите, с които се занимаваш в момента. Благодаря ти за поканата. Ами сега приоритетно, освен че с гимнастката се занимаваме, квалификационния режим е 2019 преди Олимпийските игри в Токио. Изключително много обръщаме внимание към този нов вид спорт, Street Fitness. Имам и такъв клуб, който се занимава приоритетно само с такива деца и съответно по-важното е, че наистина за втора поредна година МОЛ Сердика е домакин на нашето първо издание от Държавния спортен календар, което е огромен повод към децата, които се занимават с Street Fitness, защото така по този начин има по-голяма чуваемост, по-голяма гледаемост, те се чувстват специални и съответно ти виждаш и младежи, които им е адски трудно по принцип живота, дават една невероятна сила на всички останали, които ние сме свикнали в ежедневието си малко повече да мрънкаме, неща, които малко нещо да натормозим и се оплакваме. Има наистина такива младежи и девойки, които като видиш, те правят чудеса от храброст, наистина, за да не само за да ходят, а искат да се занимават с спорт, супер се отдадени се на това и имат огромни резултати, което така накара и ние да се замислим дали повече се оплакваме или ако наистина искаме нещо да правим съществено, винаги има начин да го намерим. А добре, ти вече 20 години се занимаваш с гимнастика, сега с тези деца. Според теб, кое е най-печелившото качество за трайно спортуване, за трайно здраве? Кое ти е помогнало през годините? Аз бих казал, че най-важното е да бъдеш постоянен. Ти като започна, имал ли си ясната визия, че ще стигнеш до тук? 6 олимпиади са това. Безброй медали. Ти знаеш ли за себе си, че това искаш да постигнеш от началото? Винаги съм бил убеден, че когато ти се трудиш неуморно, постоянно, дори в годините, това рано или късно някакси не може да остане незабелязано. Ще бъде възнаградено, ако не стане от първия, втория, третия, петия път, трябва да си търпелив. Тоест имал си визия в начало? Да, просто знаех, че искам да занимавам с спорт. Това от малък, както те сред... Ти си търсил спорта, всъщност. Да, абсолютно. Исках спорт, нищо друго не ме интересуваше. А сега коя е любимата ти роля? На съпруг, на баща, на това не е роля, по-скоро това си един ангажимент изцяло към семейство, което имаш и е важно да го правиш. Отсъствам, разбира се, много. Това, че ме няма постоянно, се опитвам пък да бъда достатъчно полезен, за да не чувствам чак такива големи огризения, когато има липса. Какво беше чувство за тебе в Атина? Оправдаха ли се твоите очаквания? Ние винаги сме се целили за първото място. Тогава бях в пика на силата си и по-скоро там бях ограбен. Колкото и нескромно да звучи, така бяха нещата. Тоест ти съжаляваш за... До някъде да, обаче същевременно в спорта има такива моменти, в които ти можеш да бъдеш ощетен. Но пък аз съм дал всичко от себе си и не чувствам такива огризения, че нещо не съм се справил добре. Тогава бях отдаден изцяло на гимнастиката. Да. Направихме добра квалификация, още по-добър финал. Да, тогава станах втори, но пък още по-кофта, като се помисля за четвъртия, защото той трябваше да е третия, де-факто е четвърти. Да. Така че можеше да бъде и по-зле. Казват, че халките са твой талисман. Защото ти имаш медали на земна гимнастика и на халки, но това като че ли ти е най-на сърце. Защо точно на този елемент? Първо, защото още в детските години не мога да кажа, че съм имал някаква страхотна сила, обичах да се труда, исках и на времето даже си мислях, викам, гимнастиката няма чак такива големи финансови параметри, но пък ако нищо не стане, поне ще стана як. Затова си обичах да си правя сила и викам, винаги трябва да изкопчиш и да извлечеш положителния елемент. Халките беше един от уредите, които спрямо моето телосложение в последствие ми даде шанс да се изява. Да.
Винаги съм искала да задам този въпрос. Какво е чувството да си знаменосец на Световна олимпиада? Да си там и да развяваш нашия флаг и хората да плачат или да се радват и да чакат с нетърпение нашата изява? И до известна степен е отговорност, но той е един морален акт, в който ти се чувстваш горд и същевременно ти доставя огромно удоволствие, защото ти излизаш, нали, не само, че го носиш, ти по-важното е, когато станеш първи и всички други видят за него. А остава ли ти време за мода, остава ли ти време за нещо друго, като хобита? Естествено, че имаш време за всичко. Спорта си е част от моето ежедневие. Аз спортувам всеки ден. Освен стрит фитнес, имам и сериозен спортен календар в гимнастиката, така че то винаги има какво да се прави, но ако искаш мода, нищо не ти пречи да намериш време. Ето сега сме примерно в магазина на Timberland, пазарувам от Ендрус, спорт депо. Въобще, нали, меша нещата. И мода, спортни, и по-спортни елегантни, така че. Добре, кой е любимата ти вещ от твоя гардероб? И сега мога да кажа, че харесвам, по-удобно ми е в спортен екип. В Анцук ми е по-удобно, просто ми е по-комфортно. Добре, ние ти подарихме ваучер за 100 лева от Сердика център. Ти какво си купи с него? Аз си купих една риза от един магазин, ето ще го видите. Андрюс. Супер красива е. Да, много удобна. Честито със здраве да се носиш. Ти смяташ ли, че можеш да бъдеш пример на подражание и в тази насока? За подражание, когато си разпознаваем в обществото, все пак трябва да се съобразяваш и, нали, някакси е по-задължаващо да изглеждаш по-добре. Мога ли да те помоля за едно селфи? Да. Аз ли ще го направя? Ами, ако искаш да го направите. Ето тук е така ли става? Да. Благодаря ти, че ми беше гост. За мен е изключителна чест. Вдъхновявай хора. Благодаря ти още веднъж. Това бяха 7-те минути, които прекарахме с Йордан Йовчев, един страшно вдъхновяващ човек, който се занимава само с добри неща. Очаквайте нова доза въпроси, като мястото, срещата и гостът са тайна дори и за мен.